За 13-та поредна година в сърцето на София се събраха водещи специалисти в областта на репродуктивната медицина. В програмата на тази годишното издание бяха включени теми, които представиха последните медицински достижения от света на асистираните репродуктивни техники, акушерството и гинекологията, феталната медицина, както и на най-добрите практики от онкопрофилактиката и ендоскопската гинекологична хирургия. Уважаеми колеги, благодаря за вашето внимание към този пореден Софийски симпозиум. Нескромно, разбира се, може да прозвучи, но наистина е едно от водещите медицински събития. В началото, когато Института по репродуктивно здраве, професор Кирчев, професор Щерев, главните инициатори на това събитие, решихме с целия екип от болницата да провеждаме това събитие. Домакин беше нашата болница. В един даден момент се оказа, че капацитета на всички желаещи участници вече нарасна извънредно много и болницата не може да побере толкова много желаещи да чуят последните достижения в репродуктивната медицина, и ето вече днес е факт, че форума се изнася в все по-големи аудитории и имаме все по-голяма посещаемост от наши международни колеги. Таргета е бил младите хора, но самия професор Щерев нас ни е взел от студентската скамейка и така заедно с него вървим по този път, и затова съм изключително щастлива, че в аудиторията има толкова много бъдещи лекари. Международните лекари на симпозиума и тази година представиха последните тенденции в областта. Сред тях бяха и изявеният специалист по репродуктивна медицина професор Рой Хомбург и колегата му професор Инг Чонг. First of all, I think these symposiums are extremely important for Bulgaria, and certainly with the international participation that you have, then it will spread the good name of Bulgaria, and it works both ways, because hopefully we bring some knowledge here and we also learn a lot from what you're doing here. And every year that I've come here, then the level of the science has gone up and up and up. От Великобритания пристигна и изтъкнатата професор Джилиан Локвуд, медицински директор на клиниката Midland Fertility Services, в която се правят повече от 900 инвитро и ИКСИ процедури годишно. Съвременното лечение на маточните фиброиди бе застъпено от професор Жак Доне, водещ специалист по оперативна гинекология в Европа. А темата с инвитро лечението при пациентки в напреднала репродуктивна възраст разгледа професор Ошрит Лейбовиц от Израел. Today we are having much more women older than 40 years starting their motherhood, and obviously there are many risks, especially for the women and their baby. We will experience for the mother more preeclampsia and more preterm delivery, higher cesarean weight, and also hypertension. Гостите и гостите на най-престижното медицинско събитие в България имаха възможността да видят на живо сложни процедури от инвитро лабораторията на медицински комплекс Доктор Щерев, представени от ембриолога Ирена Антонова. Те участваха и в уркшоп по криопрезервация на ембриони и яйцеклетки, воден от ръководителя на инвитро лабораторията Доктор Таня Милачич. Тази година модулът по фетална медицина бе модериран от един от пионерите в областта у нас, доктор Петя Чевеева, ръководител на сектора по фетална медицина в медицински комплекс Доктор Щерев.
За мен винаги е удоволствие да представя работата на отделението ни по майчино-фетална медицина на болница Щерев на ежегодни организиран симпозиум. Тази година е 13-ти симпозиум и фокуса на така на нашето отделение и на гостите, които сме поканили от чужбина, е насочен към изследване на вътреутробния живот на бебето и не само как един лекар се справя с оценка състоянието на плода по време на бременност и оценка на състоянието по време на раждане. Като всеки един лекар ни е, моят екип и гостите, които съм поканила в днешния 13-ти симпозиум, се стараем да работим така наречена за добра медицинска практика. Тоест да прилагаме всичко, което е в полза на пациента, да имаме възможност да приложим неща, които са известни в и са заложени като препоръки в Западна Европа и всъщност да оценим работата, която се случва тук и днес с тази нашите колеги от чужбина. Тоест, те са нашия коректив, от който може да извлечем ползи, ако има място за още научни проучвания, ако има място за допълване на нашите знания, това какво ние извършваме и предлагаме на нашите пациенти съвсем практически унагледено и това каква би била ползата от това, което те правят в техните държави. А че в България има отлично подготвени специалисти, беше доказано чрез демонстрации на живо на ултразвукова диагностика на пациенти и техните неродени деца. Десетки водещи фармацевтични и козметични компании, както и фирми за специализирано оборудване и техника, подкрепиха симпозиума и представиха пред делегатите своите най-нови продукти. За втора година организаторите подкрепиха научното и кариерно развитие на бъдещите си колеги лекари с 3 стипендии. Тези студенти, които са в началния етап на обучение, например първи и втори курс, все още нямат достъп до никаква клинична практика. Това е един шанс. Избрах да дойда на този симпозиум, защото много ме вълнува репродуктивната медицина и освен това, да, завързваме доста връзки. Има лектори от чужбина, които наистина много ни помагат със своите знания. Дават ни неща, които не може да прочитам в учебниците. Насочват ни към дадени заболявания, запознаваме с тях, по-подобни възможност да контактуваме с специалисти повече, отколкото сме в някоя конкретна болница. Тук има и чуждестранни специалисти. Освен безценния опит, представен от най-добрите специалисти в областта, делегатите на 13-тия Софийски симпозиум по репродуктивна медицина, бременност и раждане получиха и сертификати от Българския лекарски съюз с квалификационни точки. И си обещаха да се съберат заедно отново през следващата година. А тази година българските и чуждестранни гости станаха част от музикален флашмоб, който показа, че акушер-гинеколози, репродуктивни специалисти, ембриолози и биолози могат и да се забавляват. Своите 13 години Софийският симпозиум по репродуктивна медицина се превърна в едно от водещите медицински събития за България.